Здравейте, моето име е Христина от Парници БГ. Днес ще ви представим оранжерия Приматера Стандарт. Металната конструкция на оранжерията е направена от двустранно подцинкован стоманен профил 20 на 20, като издържа до 80 кг на квадратен метър снежно натоварване. Ширината на оранжерия Приматера Стандарт е 3 метра. Височината ѝ е 2,10, а дължината е 4 метра, като може да бъде удължавана с по 2 метра. Разстоянието между отделните гради е 1 метър. Покритието на оранжерия Приматера Стандарт е направено от поликарбонат с дебелина 4 мм. Има и UV защита, която гарантира дългосрочна експлоатация. Комплектът включва две врати с допълнителни прозорчета. Отделно може да закупите капандура, допълнителен механизъм или подвръзки за вашите растения. Монтажът на оранжерията се извършва изключително лесно в 10 стъпки, като не забравяйте да захванете здраво оранжерията за земята посредством Т-образни кръчета. Шест причини да изберете Приматера за ваша оранжерия. Здрава конструкция, устойчиво покритие, гаранция за качество, лесен монтаж, възможност за удължаване по всяко време, произведени в Русия.